Николов, Лазур Сити. Няколко думи за изминалия двубой. Победихте Трансвагон с 7-3. Матча бих казал, че се получи много хубав. Може би до момента от изминалите 4 кръга този като динамика на играта беше най-хубав, имаше много единоборства, беше доста интересен матч. Момчета ги поздравявам, наистина много хубаво играят. Ще бъдат труден съперник за повечето отбори. Но се получи като цяло един много добър, смятам, равностоен матч. Просто така, ние на някои моменти имахме и повече късмет. Ние успяхме в крайна сметка да победим. Първият гол падна много лесно във вашата врата, още почти от съблекаването. Да. Какво се дължи? Може би, не може би, то сега така, ние още не бяхме загряли. Много разконцентрирани бяхме в защита, както и аз бях много разконцентриран. Така се допускат най-лесно грешки. Имаше една комична ситуация с вратата, нещо се измести, с падна вратата, там, какво стана там? Честно да ви кажа, аз най-малко разбрах какво се случи, тъй като аз вече разбрах, че вратата е паднала, чакат ме удари по главата. Там вече другите трябва да кажат какво точно се случи. То се получи някакво разбъркване там, гради имаше и изведнъж вратата падна. И като че ли падна и гол тогава? Не знам, мисля, че наистина имаш там гол, тъй като удара там беше много силен при добавката и аз често казвам не видях къде отиде топката, но колегите казаха, че има гол, така че значи има. Уморен ли се чувства отбора? За момента не бих казал, съчувствено уморение. Все пак това е още четвърти кръг, може би по-нататък вече с натрупването на мачовете ще се появи определена умора. Какво да очакваме от следващия двубой? Следващия двубой... Труден ли е съперника? Срещали ли сте го друг път? Срещали сме ги, да. Съперника... То няма лесен съперник тук, така че трябва да сме много концентрирани, да не допускаме така грешка, както стана тук при първия гол, защото наистина разконцентрирани бяхме много и просто не трябва да допускаме такова разконцентриране и отпускане в началото на матча, за да можем да си почнем и да си влеем в нашия ритъм на игра. Така до края на матча да играем нашия футбол. Прави впечатление, че отбора ви започва да се откъсва така в началото на таблицата. Безспорен лидер сте вашия отбор до момента. Все пак от този кръг имат няколко мача още да се доизиграят, но това, което е изиграно до сега, прави впечатление, че вие изкачате напред с 12 точки. Няколко думи за другите ви съперници, така? Аз, както казах и преди малко, тук лесен съперник няма, така че ние се стараем да си играем нашия футбол, най-вече се стараем да се забавляваме като дойдем тук, така че друго не мога да кажа, в смисъл съперниците, както виждате и предните мачове имаше много добри футболисти, срещу много добри момчета. Така че и за напред ще играем пак също много силни съперници. Добре, благодаря за интервюто. Всичко е добро и успех.